Добре дошли, драги гости! Сега ще ви разкажа за живота на скаутите и техните приключения. Скаут означава разузнавач, изследовател и приключенец. Затова скаутите се учат на много интересни знания и умения. Ето сега, например, ще се организират да ходят на поход. Скаутският им водач ги научава как да се подеждат правилно багажа, как да носят правилно раницата си и какво да вземат, за да не им тежи. Скаутите също така знаят, че въобще не е добре да вземат на поход сакове и куфари, защото са неудобни. Най-добре е всеки скаут да има на гърба си удобна и здрава раница, разположена по правилният начин. Винаги помага на скаутите. Когато скаутите вървят на поход, всички се движат в група, никой не бърза. А се грижат тя да е чиста. Затова майката природа е винаги доволна от скаутите. Майката природа. Майката природа. Майка природа, имаме нужда от твоята помощ. Когато скаутите вървят на поход, спазват основните правила за вървене. Те не викат в гората, за да им подплашат дивите животни. Така скаутите могат да чуят прелесните песнички на горските птички и шепотът на гората. Скаутите знаят, че ако не вървиш правилно, може да се спъниш и да пострадаш. Те винаги знаят как да вървят по време на поход и никога не пострадат.
Гарис. Най-добре. За да се даде първа помощ на пострадалия, трябва да се изчисти раната и да се сложат няколко мая, като се прибързват леко с бинт. Голяма ръка. Пострадалите се понасят по няколко начина, като най-безопасният чрез направата на носилка от одеяло и две бръчки. Майката природа винаги ще е благодарна на скаутите за техният екологичен дух. Скаутите знаете да се ориентират. С карта и компас те бродят из плодородните земи на България. Всеки от тях добре е научил, че без карта и компас пак може да намери пътя до целта. Всеки от тях добре, но да знаеш, трябва да си научен. Затова се движи скаутският им водач.
предметите в раниците си. Това е много. Дори когато са се загубили в гората и никога не се разказват. Скаутите ходят и на лагери. Всяко дете и скаут се научава да разпъва палатка с приятел, но се научава също и къде и как правилно да я разпъне. Скаутите могат да разпънат палатка за по-малко време, дори от 3 минути. Ето как става това. Палатката се поставя на земята, пода надолу, рейките се съединяват и се промушват, без предназначените за това просто. Когато и двете рейки са промушени, чак тогава рейките се захващат за палатката да се отдуват. Така разпъната по стопорена, палатката се поставя на подходящо място и чак тогава се застопорява чрез колкощи. Скаутските водачи са винаги мили и добри, те никога не се карат на своите скаути. Никой никога не е виждал скаутски водач да бие скаути.
Така и обратното. Майката природа вече наистина обича скаутите с цялото си сърце. Майката природа,